На една хубава дата, огледал на 30.03, в 2022 година, когато вече се надявам, че очумяват всички затворени пространства и съответно нашите събития стават открити и свободни, Регионален етнографски музей ще открие една много цветна, пъстра изложба «Престилката, символ и апотропей». Тази изложба е част от един проект и част от една голяма колекция на професор Юлия Дилова, която по щастливо стечение на обстоятелствата в началото на 2021 година попадна при нас. Колекцията е главно от тъкани, най-различни видове, като между тях може да се видят носии, пешкири, чорапи, възглавници и най-голям дял в тази колекция имат престилките, които са над 200 броя. Правихме от тази колекция, успяхме с чрез фондацията Пловдив 2019, наследството втора част, да направим каталог, който се казва «С любов към изтъканото», защото тук искам да отворя една скоба за дарителката. Дарителката е икономист по професия. Професор Дилова е преподавала в Станфордския университет, преподавала е като гост преподавател в различни европейски университети, но това може би още повече ходенето навън или срещите с други култури, още повече е засилвало любовта и към българското и така е успяла да види, че ние всъщност наистина притежаваме уникална красота и тя е плод на незнайния народен гений. Защото никъде в тези експонати няма да видите някой да се е подписал авторски, никъде не стои нечие име, а те наистина са изтъкани от женските ръце. В тази изложба може да се види, обърнали сме внимание не на регионите, защото престилката се носи от всички жени по българската територия. И само в някои райони, в Шопския край, престилка не слагат в ежедневния костюм, но на празник, задължително и на сватби, важните моменти от живота, задължително се слага престилка. Престилката е нещо както задължителни са пафтите и коланът за невестата, така и престилката за жената. Защото, както е казал прочутият наш етнограф Димитър Маринов, мъж престилка не носи. А какви са знаците? На годежарите ще се да пригодяването, момата ще сложи престилка с два триъгълника, които са свързани с върховете си един към друг, значи са се срещнали вече. Когато вече са се заженили и трябва да правят семейство, триъгълниците са обратно допрени с широките си страни и образуват ромб или квадрат. Ромба на женитбата се слага в женската престилка, задължително присъства, защото той показва е знака за отроба. Такива знаци е имало и по преисторическите фигури, още от неолитната епоха, където цялата фигурка при открити при разкопки, при различни свещени сцени, са с изрязана облекло и ромба седи отпред на жената. И може би това е една непрекъсната общата мисъл в нашата култура, вървейки в вертикалата нагоре до наше време, където ние се надявам да все повече да успяваме да разбираме този безписмен език на нашите майки и баби. Защото когато жената се е обличала празнично, всяко нещо по нея, освен за премяна, служи и за нейната защита, за да може тя да бъде един успешен продължител на рода. Това е най-важната мисия на всяка жена.